сте хора, сега днес ще имаме Minecraft левеле. Извинете, но малката ви сестра плаче за това. Да видим. Нещо мога да го... Абе, Ямри, бе. Не ми даде брони, фак. За кой тогава да даде? Епизод 3 с моето трябва да излезете. Трябва съм капан тук да не ми излезат. Но тук също не че има още чудовища. В този епизод ние ще съберем малко дървета, за да направим малко да се поразвия лесно. Да ви кажа, малко трябва да половя, защото вече имам вече една лодка, направих я много да се към въдишката и да започвам. Дрем. Вино. Имаме вече рибка. Няма да ловя, защото епизод ще стане твърде голям и на това не искам. Къде да слезна обаче? Там към земя. Казахме земя. Добре, къде е тази къща, бе? Аха, ето. Ето сега ще не се помня къде ми е къща. Ако се чудите защо... В момента имам въйници, имам лук, имам 2 меча и кирки. Остана, бе. Този рейка. Има малко зомби. Не, фак. Не дойде. Малко зомби такова. За да има много фирата. Един момент. И здравейте, да започвам. Реди? Така. Където го чувам. Да не е в нощи, като влизахме в кафаната, бомба беше паднала.
12 часа заспа и сутрин се събуди. Яде. И иска да спи до 6. Браво, хора! 6 си Ето, иска пак да яде. Успяхме. Дадох и да яде. То до 9:30 спа. Наяде се и сега наяде се. Имам ли въглища? Имам доста, не знам как. И се носи. Това, Не своя. това. Да гледа. Тук напред-назад. Аз съм не съм, не знам защо, защото умрях. Това. Се тръгна за къщата от деня. Той е втора смяна. И му се обадили, че няма днес да работи. Почиват и днес. Май няма да се на училище, чак от 9, защото обявяват грипна ваканция. Май за София. Не знам, аз ще бъда днеска да питам. Да. Ще обади днеска да я питам. Класната да видя от кога си. Защото той звънял на някакъв от неговия клас. Те му казали от понеделник. Така. Ще бъга поне да си направя. Мисля да направя. Тук ми се е щупило. Ти до колко ще бачкаш? Читката ми е до половина, но аз имам още една. Не да сега. Работното време го знае, че е до света. Стик. Сейчас я прямо картинку. Така. Махна картинките. И да сложа такава. Похубава. Искам телевизор. Моята мини къща. Ето. Така ми си вече. Тук трябва да кликна обаче. Даже не влизам тук. Аз мисля да закривам, че този капан глупав. Забелязал сме нещо да стане от това. Поне така ми гледа. Да мога да правя нещо като има. Мисля се върна да направим миника. Тук има въглища. След ми върви с въглищата. Къде мога да намеря даймонд? Ten rysuję. Тук трябва да има един дърт отгоре.
знам, ти имаш ли някакво отпуск? Аз друга гледна точка. Защото сега вече Костила. работа. Кирката от сак. Имам друга, да. Опси, един директ вече. Той имам два директа. Тук ще ми бъде принцип. Мислихте тук. Чекам да отидем да ги окупим. Вижте ми, хора, да приключвам до тук с този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за моят канал. Оставете коментари, предложения, дали да се места от тази къща, дали да направя мина или нещо тем подобие. Кажете вие, аз ще ви изчака за вашето мнение. Да се видим, когато се видим, защото тези клипове ще станат малко по-странни, отколкото аз си мислех. Тогава, хора, ви казвам чао от мен. Чао тогава.